След 5 години в Каспичан е време да се прибера. Кой е карал слите? То става, братле, какво има? Майка ни мъртва е. Пасажер, покажи си ръчишките. Спри. Падай на колене като курва. Сега погоря, момче. Добро, момче. Ще взема това, Хернандес. Това са ми хартийките. Лист А4. Ти са джобни за закуска. Това са моите хартийки. Не се притеснявай, ще ги изпим после. Добре си дошъл, Циго. Как е кавата? Не си забравил, а, момче? Не, офицер Гейтъни. Просто чух защо толкова се бавите, копеле. Влизай в Опел. По-полека, бе, пич. Внимай с главата. Опа. Ей, махай се, румънски копанар. Шибан циганин. О, извинявай. Чантата ми. Ей, братле, чантата ми! Как е караш, Циго? Как ти е цветното семейство? Дошъл съм за сладката ръке на сестра ми. Бал си я. Да, помня. Какво ти се случва иначе? Нищо. Живях в Каспичан. Сега съм чист, като българин. Не, веднъж циганин, винаги циганин. Какво си имаме тук? Това е оръжие, офицер Педалски, с което думнаха Кука преди не по-малко от 10 минутки. Офицер Дингълбери, добър човек. Педерас по принцип. Бягаш бързо, циганче. Знае, че сега кацнах. Добре, че те намерихме и конфискувахме оръжието. Това не е мое оръжие. Ба не се бай с мене, бе. Да, не се бой с него, момче. Какво по дявол ти искате от мен? Ако те искам, ще намеря. Междувременно, не се заяждай повече с българчета. Не може да ме оставите тук. Това е територия на евреи. Мислех, че кажеш, че си невинен, Циго. Че не ги думкаш. Това е коя 58? Трети път черпиш, манго. Офицер Дингълбери вече е мъртъв. Да го духаш. О, не. Отново тези война. Най-пропадналата дупка. Махалата цар Борис 3. Не съм кърдял с циганите от 5 години, но евреите не ги е бе.